Вчера имахме извънреден председателски съвет и то по една тема, заедно с финансовия министър, дали да се разглежда бюджета за 2017 година в ресорните комисии и да се внася в пленарна зала. Всичките изразиха становище, че е хубаво бюджета да бъде разгледан и да се търси възможност да бъде прият. Знаете, че днес и утре той се гледа в съответните комисии и в четвъртък и петък ще имаме възможност да гледаме вече бюджета за 2017 година в пленарна зала. Така че оттам нататък аз не знам какви други разговори могат да се водят при тази ситуация, която имаме днес. Имаме подадена оставка на кабинета, тя ще бъде гледана утре като първа и единствена точка в заседанието, което ще бъде от 14 часа и след това вече, разбира се, ще има и политически консултации, които ще бъдат проведени от президента на Република България Росен Плевнелиев с всичките парламентарно представени групи, за да може действително след това да се търсят и някакви други решения, които могат да бъдат полезни за държавата. Групата обсъди ли въпроса с оставката на госпожа Цачева, както тя каза в изборната нощ? Това, което направихме днес като заседание, е да можем все пак с колегите да се съберем за първи път след кампанията, която беше проведена само преди няколко дни приключи. Цялата парламентарна група единодушно застава зад госпожа Цецка Цачева, така че тази тема, дали тя ще бъде председател или не, това е легитимният председател на българския парламент, на 43-я парламент и тя получава нашата парламентарна подкрепа като група от всичките народни представители. Вие поканени сте на среща от БСП, започват консултации и след обед обявиха с всички групи? Не сме поканени, поне не съм видял. Ако бъдете поканени, бихте ли се включили в такава среща? При положение, че президента на републиката вече има съответен график и всяка една от парламентарните групи ще участва на политически консултации при него, смятам, че по-добре е при президента на страната всяка една от парламентарните групи да изрази своето мнение и становище и тогава вече държавния глава да формулира и възможните консенсусни допирни точки, които могат да бъдат за всички парламентарно представени групи и да се върви към организирането и провеждането на предсрочните избори. При положение, че... За четвъртък. При положение, че ГЕРБ и БСП вече дадоха заявка, че те ще върнат връчен мандат, имате ли опасение, че третата сила, ако са реформаторски блок, могат да ли откажат и да се възползват от случая да управляват? Мандат ще бъде върнат от парламентарната група в лицето на нашият лидер господин Борисов. Това, което казвате, че е заявено вече и публично от парламентарната група на БСП Лява България, аз не смятам, че други парламентарни групи биха могли да формират кабинет в 43-я парламент при отказа за подобен формиран кабинет от ГЕРБ, най-голямата парламентарна група, и БСП Лява България.